Ганчо, търсете нормално, не се притеснявайте. Алелуя. Виж, дявол се опитва да спре движението на Святия Дух. Но искам да ви кажа, че нищо не може да възпре движението на Святия Дух. Казах дали ще свири, халелуя, DVD-то или няма да свири. Ние ще продължаваме да се радваме в присъствието на Бога. Ние ще продължаваме да говорим за Господа. Няма да се изморим да говорим за Бога, защото Господното Слово е извор на живот. Няма никога да се изчерпи. Той е извор на благословение. И тези благословения ще се стичат върху вас. Тези благословения ще се стичат върху народа. Халелуя! И децата на Господа. Искам да ви кажа този час. Халелуя! Господ те пита халелуя, този световен час. Бог те пита какво искаш да стане за теб. Сега не мисли с ума си, но виж какво ти липсва вътре в сърцето. Онази празнота, за да може Бог да го изпълни. Защото Той е този, който може да изпълни празнотата в сърцето ти. Може би си, халелуя, си раждала деца, имал си време на радост, имал си внуци, имал си тази радост, правил си сватби, имал си тази радост, но всичката тази радост отминава. Но когато имаш Христос, искам да ти кажа, че си имаш Христос в сърцето ти. Радост има в сърцето ти. Алелуя!